Тази сграда доскоро е била пчеларски клуб. Пчеларите обаче рядко го посещавали, затова кметът на село Великан Тодор Кабаков решил да го предаде на възрастните мъже. Още на вратата ни посреща надпис, който предупреждава, че тук трябва да се черпи. Ние сме малко село, но независимо от това хората имат потребности. Вече да се съберат, да поиграят карти, да се видят, да си през зимата топличко. И така, това беше един пчеларски клуб, но той се ползваше в годината по два пъти. И аз го взех от пчеларите, тъй като това е общинска собственост, и го предоставихме на хората тук да си го направят. Основен тартор на хъшовете от Великан е странджата. Заболяване му попречи да ни разкаже днес повече за идеята си. Странджата е направил сам всички лозунги по стените, а за да е по-уютно на гостите, събрал и дарения от хората от Великан. Той ходи по къщите, но не мога да му откажа. Той такъв е, че не мога да му откажа. И кой черга, кой там, ето видите, рало, там за магаре, там кошумли, какво е това, друго, трето, четвърто, кошеве, всичко той го прави. Той се прави постоянно. Той не се прави наведнъж. Той в момента, вижда, тук има, там има заготвени други неща. Един кладенец, това е, ето това е горния край на един кладенец от полето, донесъл го. Тук може и кладенец да направи, знам ли? Водата в кръчмата на странджата е забранена за пиене. Различни лозунги и портрети красят стените, а на централно място са образите на Левски, Тодор Живков и Георги Димитров. Хората обаче нямат намерение да поставят снимките на съвременните политици. Не, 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 за сега не. Що така? Ми, Иван не дава. Странджата, бе, странджата. Знаеш какво значи странджата? Там, в Брила. Който каже странджата. Даже по едно време беше почнал да вари тук и фасул, им дава по една чорба. Да, ето сега тук, ето тук играят карти. Там пак прави някакъв кът. Сега ще му го косим, тук ще го подобрим. Така. Така през целия ден клуба на странджата приотява хората, а идеята е сградата да продължава да се ремонтира. С какво още ще ни изненада странджата от Великан, предстои да видим. А до тогава... Сега без капачка. Айде,